Здравейте! Сега цъкаме Слендър. Лайка, бос. Добре, аз съм Девин, как не знаете, Девин Про. И до мен е Шадоу Бич. Да, браво! Ух! Малък на майка да е в тенис, добре. И сега ще играме една доста тактичка игра. Слендър! Бич е куха. Добре, значи с чисто читича и се кой с вас. То се е приближаваш. Да, се приближаваш. Има ли нещо? Има. Не се е познаваш. Подробно са ли. Аре, юг. Абе, знам бе, овчар. Давам. Ба, колко да го. Ето го. Започваш да бягаш. Добре. И сега след като вземе ето тази гнусна бележка, къде някой, който не мога да рисува, може би господин не мога да рисува и е писал, почва да ни гони ония педерас. Не, там, там, наляво. Ей, ще скъли тази страшна музичка. Мо! Ай, какво звука е? Не, бе, така се чува по-хубаво звука на играта. Отивам към вълвото на моя приятел. И дами и господа, както виждате, това е вълвото на Shadow Beach. Той, да, го, бе, кара, да. Той го кара всеки ден много. Да, да, да. Хубаво, ама не е много. Къде е той? Аре. Бей, нарекай. Бей, ще дойде, ще хване. Базе, да отиваш, бе? Ще това е, спаш ли ям някъде? Защото някой се стане тъп. Няма го все още да е. Абе, да почна ми се такова ми стана като пребан радио. Тук, тук! Това е само една бележка ли ще хвана? Ми, щом аз играя само една. Е, една. Гледай пътечката. Гледай пътечката. Не е много да. Къде е тази пътечка? Хора, няма се бъдем повече от 3. Ама как 3 раз? Едно нема аз. Нема аз съмера в това. А какъв е това лекар? Лекът, лекът. И добре, ако искате повече и я. Я къщата на смърт. За тебе, ако ми ли назад? Там по-бил. Чекай за теб. Там. Не какво чарква. Не ли си влиза просто тук? Влизай, влизай, влизай. Не, няма влизам. Вътре. Много страшно, няма влизам. Ще ми изяде тук. Чек, играем в играта. Да. Страшно. Но ето колко ти ларели ли правим на някаква папка? А да. Още по педрасти не имам. Тук си само на първа бележка. Ай, тук смяка! Бай-бай! Бай, къде аз не ма виждам? Па някъде във въздуха. Почва ме хваща лати и аз не ма виждам. Ето я! Това е по-фу. Кемитовата! Къде те овчара, мамичката му овчарска? Ну-ка, ръката му. Кой стана? Какво да ми е? А, чисто. Следи, че чакава. Газ, кучко, газ! Виж, не мина кой. А, да ли ти баш? Не, не. Не, за не изгледа. Отръкава. Про тебе, бе! Ето, бе! Страх, бе! Извинете. Да, не, стоп. Да, гаш. Кое? Ало, какво става, му? Уби ли? Или? Кво? Добре, мърси. Ти
Чакай малко, ако искаш. Или звъни на Лянка, ти метна ключа. Качи ли се? Миш, Таля, слезнеш след малко пък. Път ни свърнахме по тяло. Ума гъл. Дей, педераса. Окей, повери се малко пък. Бе, тук бе, дай маса, какво винаги зад мене, бе? Лева ще се обърне, ще почне да бия с пипа. Бълици. Нямаше ли така светкавица? Ай, плесът! Той си отмъщава, че сме пребали триъгълник. Сега виждаш за тебе, бе. Какво е мина? Най-трапи всичко. Та бата, вие ли ще спая сега само две мисчета? Казай ми повече, ако няма да се да бъде. Ай, са бъде. Той идва, виж ли как почва? Екрана! Той пред тебе! Той пред тебе, бе! Пред тебе ще хвана, обърни на някъде! И бягай на там! Питаме. Но ето след на мен голяма проститутка, аз ти казвам. Де сега ще хвърля? Бата, тая игра не е фарсираща. Казала ли? Заключи ли? Какво? Не сме да върли екста психи. Това, това. Това са хвърля. Окей, не. Ай, добре, бате! Я виждате, я виждате. Три, две, надава. Бей, кучко! Сега ти ще си ще бъде. Какво? Малко? Готов ли си освободно? Да, уверено. И къде, къде си? И къде е то? Ва, пак е стигнах. Не, въдрата, друга. Сега ще има нога. Иди. Абава си. И какво да обитава? Ама къде? Къде? Бе, ще ги бъде густата. Тук нали имаш някакви тунели? Да. Снимам. Да. Ала. Ей ги е тунелите пътни. Тя ще стъпат на зима. И добре, това ще е на нашата финална картичка и вече трябва да спирам клипа. И я ще си пием един мод, ще ми пием. Ще мога да бъде. Да е всичко светло ли? Не, бе. Да го видим. Центъра. Сега да ми няма! Има, има, има. Какво да бъде? Окей. Това звоня за тебе. Взимай, бегай. Бегай! Не, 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 не,
Върни се, няма гол! Давай, тръгвай! Тръгвай! Тръгвай напред! Един или два да идва за тебе. Добре, видя ли го как скочи? Да, но това не правиш така. Хора, виновете нещо и играта е преебана. Не, не, там бе, от друга страна. Имаш по-парен. Да, да, диджи. Айде, мовцо. Хора, това е нещо преебана играта. Не знам, защо има като... Дойдете. Виж как има някаква ситуация. Наляво. Да, тръгвай. Чуто това за тебе. И целият мап не го знаеш ли? Да. И си някакъв двора на очко. Бата си камък. И ще се пише в рекорд, сме на 90 кутки и четвърти карти. Аз съм кривал да сме те само, че сме и почнали да дадим. Следва. Давай. Давай ти да бе! Да на пътечката бе! Ето я, ето го. Събрах го хитри ба. Бате, хора, ево лата! В реколите на гиро слизам аз. Почва с пивалата. Бо? Почва с пивалата да се движи. Как? Така, от пивала. От гърба му. Пивала и... Ма то виждат ли си иначе? Да. О, фак! И ето ли. Къде? Искам да видя с какво е. Вече имах рекордите на Гинес. Давай да видя. Вие ли нагоре, то ще видиш как е. Бата май ще е пригостен. Да, бе. Е, ако е мина? Баска, не съм ти супер много. Това не си слава. Е, ляво. Бута? Да. Миши отгоре, бата. Да. Сегодня, слышишь? Да. Е, не пора. Къде? Тук, давай, газ. Лав, дяс, дърпат. Ладай, поудявам дойлет. Хора, пред малко пробахме да им излепим език и излепим. Да, излепим език. Малко част от език. А, по-бързо, малко. Пикай. Мога видим това, спомня много. Супер е. Дай, ма не беше с пипала! Значи на петото или на другите игри. Тук може да се бъде. Айде си свалим ония мод, да може да го убием всичко. Това е гази смоки е направено от шега. Ето, къде си мам? Виж назад! Чао, хора! Дома ви е харесал клипа.